България блокира преговорите за членство в Евросъюза на Република Северна Македония. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Възможен ли е компромис между София и Скопие? Всеки областен град ще има поне една изцяло COVID болница и една за пациенти без коронавирус, обяви пред БНТ здравният министър. Учениците от 5 до 12 клас задължително с маски в час. Ще се върнат ли в училище обаче? Какви са вариантите? Областните и общинските кризисни щабове са тези, които трябва да вземат решение как учениците в съответната област и община ще продължат да учат. Вие сте с късните новини и посвети у нас. Добър вечер! България блокира пътя на Република Северна Македония към Европейския съюз. Страната ни официално информира днес Еврокомисията, че не е в състояние да приеме преговорната рамка, предложена към момента, както и проекта на декларация към нея. Германското председателство е готово да продължи да посредничи за решаване на споровете между двете държави, става ясно след днешния съвет по общи въпроси. Заседанието на министрите в съвета по общи въпроси днес трябваше да даде зелена светлина на преговорната рамка и на практика да постави началото на преговорите с Северна Македония и Албания. Зелена светлина няма да има заради позицията на България. Външният министър Екатерина Захариева коментира пред БНТ, че откакто съществува Република Северна Македония, продължава идеологията на Титова Югославия и води антибългарска кампания. Няколко са условията към Скопие, за да има промяна в българската позиция. Придържане към формулата за език от 99-та, после потвърдена 2017-та. Пътна карта за изпълнение на договора, която да се наблюдава в целия преговорен процес. И изричен текст, че няма да се поддържат под никаква форма претенции за македонско малцинство в България. България изразяваше една и съща позиция. Тя е, че на този етап не би могла да одобри преговорната рамка. Българска дипломация не може да си позволи да води политика на очерняне на съседна държава, такава каквато, съжаление, виждаме, че се води от Скопие. Захариева каза, че не очаква извиване на ръце от страна на Брюксел. От Европейската комисия за сега се въздържат от коментар дали преговорната рамка може да бъде променена, за да бъдат включени в нея българските искания. Не е ясно как спорът между София и Скопие ще се отрази на другата страна кандидат Албания. Германия се надява на конкретна дата за начало на преговорите с двете страни в рамките на нейното председателство. Стабилността и демокрацията в Западните Балкани са от централно стратегическо значение. Трябва да има ясно разграничение между двустранните конфликти, като този между Северна Македония и България, и въпросите, които са от общо европейско значение. Ние сме готови заедно с Европейската комисия да посредничим за решаване на споровете, за да има още по време на нашето председателство междуправителствени конференции за начало на преговорите с Северна Македония и Албания. Дали процесът на разширяването на Европейския съюз отново ще потъне в задънена улица, ще стане ясно най-късно до края на годината. В изявление на кабинета на Република Северна Македония се посочва, че преговорите с Евросъюза не трябва да се превръщат в преговори с България, а европейската интеграция трябва да зависи преди всичко от вътрешните реформи, свързани с преговорните глави, европейското законодателство и постигането на европейски стандарти. Винаги сме били македонци, които говорят македонски, с силно чувство за самоопределение, което не може да бъде поставено под въпрос, се казва в реакцията на Скопие. В нея се изразява готовност за продължаване на преговорите за намиране на решение, при което и двете страни са победители. Посочва се и близостта на Северна Македония и България и на техните народи, които сега са съюзници в НАТО. И към ситуацията с коронавируса у нас –
3519 са новите случаи на COVID-19 при направени близо 8000 PCR теста. Това означава, че 44,4% от направените тестове са положителни. Починалите през последното денонощие също са много – 152 души. Излекувани са 942. В специално интервю за БНТ здравният министър обяви, че във всяка област ще има болница, в която ще се лекуват само заразени с COVID-19. Ще има и чиста болница, в която ще се лекуват всички останали пациенти, които не са с коронавирус. Стъпката се налага, тъй като е премината границата от 600 заразени на 100 000 души. Преструктурирането на лечебните заведения ще бъде най-рано от следващата седмица. От Министерството ще подкрепят промени в Закона за здравето, които предвиждат уведомяването за поставяне в изолация или под карантина заради COVID-19 и други заразни болести да може да става по телефона, чрез SMS или електронни съобщения. Близо 650 заразени на 100 000. Това показват данните към 15 ноември. И както здравният министър обяви преди малко повече от седмица, се преминава към следващата стъпка. Изпратено е писмо до всички областни управители в България, коя болница на територията на тяхната област може да стане за лечение на пациенти с COVID и коя да е болницата, която да е чиста. Отговорът трябва да дойде до края на седмицата. Избраните болници е необходимо да бъдат с достатъчен брой профили, така че да се гарантира пълноценното лечение на пациентите. Анализите показват, че за София ще са необходими поне 4500 легла. Според министъра, 4000 вече били осигурени, като в момента няма недостиг. А дали една болница ще бъде достатъчна? Не мисля, че една болница ще бъде достатъчна. Не мога да съм сигурен, че една чиста болница за София също ще е достатъчна, защото в София се лекуват и много граждани от страната. Останалите болници за сега запазват задължението да поддържат 20% от капацитета си за COVID пациенти. Според здравния министър е твърде рано да се коментира промяна в заповедта му. Ако аз в момента ви дам един категоричен отговор, той след две седмици може да се окаже грешен. Ние имаме стратегия как да се държим. Въпросът е, че ние не можем да прогнозираме какви ще бъдат числата след две седмици. От Националния статистически институт обявиха днес данните си за смъртните случаи, сравнени по години. Вижда се, че стойностите за есента на 2020 са отчетливо по-високи в сравнение с същия период предишни години. Трябва да се има предвид и, че последните две седмици не са включени в тази крива, а именно тогава имаме още по-голям скок в смъртността от COVID. От Здравното министерство все още обмислят дали да подкрепят промени в Закона за здравето, които отменят задължителното болнично лечение при COVID-19. Експертите, които в момента разсъждават върху този текст, считат, че ако отпадне това зумата задължително болнично лечение, това ще важи и за особено опасните инфекции. Вече има техническа възможност свободните болнични легла в цялата страна да са видими в реално време. Стига да се попълва съвестно. Именно липсата на такава електронна система силно затрудняваше линейките. Единната COVID система има такава функционалност, разработена от информационно обслужване. Въпрос на лечебните заведения е да почнат да качват в нея данните, за да се виждат в реално време. Заради високата заболеваемост се обсъждат и други мерки, които предстои да бъдат обявени. Учениците от 5 до 12 клас задължително с маски в клас. Около тази идея се обединиха синдикати и директори по време на среща с експерти от Министерството на образованието. Родителите обаче са против. За учениците от 1 до 4 клас също е силно препоръчително да носят маски в учебно време. На срещата е обсъдено решението за продължаването на учебните занятия да се взема първо от общинските и областни щабове, РЗИ и чак тогава от самите училища. Да предпазят учителите. Това е целта на маските в клас за учениците. В момента процента на отсъстващите учители започва да става все по-голям и присъстващите ученици в училищна среда трябва да дадат една добра, спокойна среда на своите учители. В противен случай има опасност да нямаме не само присъствено, но да нямаме и дистанционно обучение.
къде как ще се учи. На практика, колкото училища има, толкова различни комбинации на присъствено и неприсъствено обучение може да има. Всяко училище има своята уникалност. Областните и общинските кризисни щабове са тези, които трябва да вземат решение как учениците в съответната област и община ще продължат да учат. От две седмици за Карина класната е детската и стая у дома. Причината – госпожата е под карантина и затова целият четвърти клас на училището и в Поморие има онлайн часове. Учим, обаче нямаме време толкова за писмени работи, колкото говорим повече. И сега часовете ни са съкратени. Аз предпочитам присъствено, защото ми липсва и госпожата и приятелите. Така само се чуваме, не мога да се видим наживо. Опитът от март-април показва и деца и учители са се справили с онлайн обучението. Аз като учител за по-малките деца мисля, че присъственото обучение не може да бъде заменено от това от разстояние. Естеството на работа е такава, че нали, изисква някои неща да се покажат нагледно, все пак учениците са малки. От понеделник учениците от 5 до 12 клас в Пловдив се връщат поетапно в клас. Всеки директор трябва да изготви график за присъствено и неприсъствено обучение до Коледа. Близо 75% от родителите смятат и искат точно такова комбинирано обучение. Вече месец гимназистите учат от вкъщи. В 8 клас големия процент изучават интензивно или разширено чужд език. Смятаме, че е редно те да се върнат в училище. В 90 клас пък учениците трябва да имат външно оценяване, в 12 клас държавни зрелостни изпити. А всяко решение е предпоследно, защото зависи от COVID-ситуацията. Първи случаи на заразени с грип и коронавирус едновременно. От около 20 души изследвани с комбиниран тест в София, трима са дали положителни проби за COVID-19 и грип, каза за Посвети у нас вирусологът професор Радка Аргирова. Грип в България вече има, твърди професор Радка Аргирова. Трима души са, от които изолирах едновременно грип А и COVID-19. Още не е ясно как протича заболяването при хората заразени едновременно с грип и коронавирус. Тримата положителни са изследвали по собствено желание и били в задоволително общо състояние. Това е PCR как? Няма по-достоверен от него. Не е рано за грипа, съвсем нормално. Рано е за пика на грипа. Пика на грипа идва обикновено в края на януари, началото на февруари всяка година. Лични лекари твърдят, че е невъзможно да различат коронавирус от друго респираторно заболяване при преглед или консултация по телефона. Реагираме за всеки човек, който е с симптоми за остро вирусно заболяване, все едно, че той е болен от коронавирусна инфекция. Единствената възможност за доказване на инфекция е тест, но малко хора се изследват. Една от причините е, че тестът е скъп и те трябва да си платят и лекарствата. Според вирусолозите, тестът за грип е препоръчителен. За COVID-19 обаче трябва да има масово изследване. Не знам дали сме стигнали върха на тая епидемия. Според мен още ще отиваме нагоре. Толкова голям брой заразени. Те ще заразят други хора и още числата ще се увеличат. От Националния център по заразни и паразитни болести не потвърждават, че у нас има случаи на грип. Кръвният център във Варна вече извлича кръвна плазма от преболедували COVID-19. Така морският град е вторият след София, където може да се извършва тази манипулация. Това стана възможно, след като много фирми от региона дариха средства за купуването на необходимите консумативи. Средства отпусна и Министерството на здравеопазването. Искаш, отпускаш. Даряването на кръвна плазма е важно, защото тя помага за лечението на пациенти с коронавирус. Процедурата е напълно безболезнена. Случайно чух, че във Варна за доктор, който се е разболял, търсят от кръвна група А. И следователно за това. Така малко може да се спаси човек, естествено. Всеки един би направил добро да спаси ближния си. Кръвният център във Варна разполага с два апарата за извличане на кръвна плазма. А това означава, че може да бъдат приети до 12 дарители на ден. Първия ден идват, за да им вземем кръв, с която като се изследват, се установяват наличието на антитела и на следващия ден в рамките на между 30-40, максимум 50 минути максималната продължителност на самото даряване.
Операторът на БНТ Варна Александър Георгиев също беше сред желаещите да дарят кръвна плазма, но се оказа, че вените му не са подходящи за това. Няма нищо страшно, могат да дойдат, да дарят и да помогнат на нуждаещи. Трима лекари от кръвния център са обучени да извличат кръвна плазма. Първите продукти вече са заминали за болницата в Шумен. Осигуряваме лечебните заведения в цяла Североизточна България. Ако желаещите да дарят кръвна плазма са много, в кръвния център във Варна имат готовност да работят и през почивните дни. България е готова с организация на бъдещата доставка и съхраняването на ваксини срещу COVID-19. Това увери здравният министър Костадин Ангелов. Той получи две задачи от премиера Борисов и вице-премиера Дончев днес да планира как ще се имунизират хората срещу коронавирус, когато ваксините са готови, и да създаде противоепидемична организация на изборите и преброяването до година. България се подготвила още лятото за втората вълна на коронавируса, увери премиера. Имахме тази подготовка с защитните облекла, с респираторите, с медикаментите, с поръчките за антигенни тестове, ваксините. Сега е времето да помислите точно за това. След един месец или месец и половина, дай Боже утре, ако имаме ваксина, кога, къде, как, кого първи? Оказа се, че здравното ведомство вече има план. Вакцинирането ще е доброволно, за всички граждани ще бъде безплатно, които желаят. Премиерът поиска и по-строг контрол при спазването на мерките, включително и за носенето на маски. И с Мангъров дори съм се разбрал. Маската е нещо, което пази градски транспорт, магазин, на обществено място. Сега да речем и срещу фините прахови частици. Също пази. България ще създаде и COVID стандарт при предоставянето на социални услуги. Всички социални услуги ще получат средства за дезинфектанти, предпазни средства, включително ако се налага да се карантинира персонал, да се командирова персонал от едно населено място в друго. Общата сума, която страната ни ще усвои, е 240 милиона лева от паневропейските фондове, каза още министър Сачева. По думите и в момента вече се раздават 470 хиляди пакета храна за домакинствата в нужда. Премиерът днес коментира и предложението на депутати от ГЕРБ да бъде върнат подоходния критерий за плащането на детски добавки. Той разкритикува начина, по който това е било направено. По никакъв начин не трябва да се противопоставят едни на други структури. Високо ценим работата на българските служители в Министерство на вътрешните работи, и затова в най-голямата световна, икономическа, финансова, здравна, ако щете и политическата, като гледате в Съединените щати, че още не се признават президентски избори, 15% на увеличение на заплата. Премиерът обеща на полицаите и още 15% увеличение за до година, ако икономиката е в растеж. Въпреки това, полицаите днес протестираха с искане за по-високо от предвиденото 10% увеличение. Пред парламента те разпънаха палатка, в която представиха изложба с снимки, показващи работата на служителите на МВР на първа линия в борбата с коронавируса. Ако исканията им не бъдат чути, в края на седмицата ще насрочат национален протест. Работа на КПП-тата през пролетта, връчване на предписания от РЗИ и транспортиране на заразени с COVID-19. Въпреки че полицаите официално не работят на така наречената първа линия, това са част от служебните им задължения, свързани с коронавируса. Не може да ми давате предпазен екип за патрула и да казвате той не работи на тази линия. След като вие сте го подсигурили и му е разпоредено, че трябва да отиде в зона с COVID, това коя линия? Протестната изложба показва работните моменти на полицаи от началото на пандемията. Колегите в белите дрехи най-често са в помощ на РЗИ и връчват постановления на карантинирани и болни. Другите колеги с зелените на метала извършват дезинфекция на сгради при нужда. Част от колегите с белите дрехи до линейките помагат на спешна помощ. А част от работата на полицаите остава скрита за хората извън системата. Скрито остава напрежението, скрито остава умората, която се натрупва. Полицаите отново казаха, че отказват увеличението на заплатите им да бъде за сметка на детските надбавки. Ние сме убедени, че нашето увеличение може да се получи без да страдат други хора или комфорта на гражданите. Това беше провокация. Дано не е била планирана. От Синдикалната федерация на служителите на МВР са готови да реагират, ако началници упражнят натиск за спиране на протестите им. Вчера имаше наченки, стопирали сме ги и се надявам
да не се повторят, защото ако се повторят, вие ще бъдете уведомени незабавно с имената и снимките на ръководителите, които са го допуснали. Ако не бъдат изпълнени исканията им, полицаите обявиха, че ще се съберат на национален протест. Мъж подпали колата си по обяд в центъра на Враца. Първо той блъснал бариера и нахлул с пешеходната зона с автомобила си. Спрял го до входа на общината, полял го с бензин и драснал клечката. Колата е пламнала, пристигнали полицаи от районното управление, което се намира на метри от там. Разбеснелият се мъж се опитал да полее с бензин и тях, но те успели да го спрат. Пострадал е само един полицай. Мъжът е задържан и е в ареста. Според първоначалната версия бил разгневен, защото с нощи репатриращ автомобил вдигнал колата му заради неправилно паркиране и трябвало да плати глоба от 50 лева. Очевидци станали всички служители на общинската администрация. Не видяхме запарения автомобил на жител на града, който е пробил бариерата. Самият факт за мен е акт на тероризъм, който трябва да бъде бързата процедура и този човек си получи заслужено. Ще работим с него, да видим какви са мотивите му за това нещо. При опита за задържане същия тръгна към колегите и един бе залят с бензин. От света Доналд Тръмп се надява всички американски войници в Афганистан и Ирак да се завърнат в родината си до май до година, заяви съветникът по националната сигурност Робърт О'Брайен. Избраният президент Джо Байден предупреди, че пречките, създавани от държавния глава пред новата администрация, ще костват загуба на човешки животи в условията на пандемия. Победителят във вота на 3 ноември определи отказа на Тръмп да признае загубата, като, цитирам, напълно безотговорен. Правителствената агенция, която започва процеса по предаване на властта, е ръководена от назначение на Доналд Тръмп и още не е признала Джо Байден и Камала Хари за победители. Това ги лишава от достъп до ключови правителствени брифинги по чувствителни въпроси, които обикновено се организират за новата администрация. Отказът на Доналд Тръмп да стартира преход във властта изключва победилия тандем от процеса на планиране на стратегията за разпределение на ваксините срещу коронавируса. Още хора може да починат, ако не координираме действията си. Джо Байден определи разпределението на ваксините като огромно начинание. Ако трябва да чакаме до встъпването в длъжност на 20 януари, за да започнем планиране, ще се забавим с месец и половина. Съветникът на Тръмп по националната сигурност Робърт О'Брайен използва израза «професионален преход във властта». Това е промяна в тона, възприят от държавния секретар Майк Помпео, който миналата седмица заговори за втора администрация на Тръмп. Ако има нова администрация, те заслужават време да навлязат и да приложат техните политики. Може да имаме политически разногласия, но ако Байден и Харис бъдат определени за победители, както изглежда сега, ще имаме много професионален преход от страна на Съвета за национална сигурност. Избирателната комисия в Уисконсин заяви, че щабът на Тръмп трябва да плати 8 милиона долара, ако все още иска повторно преброяване в щата, където Байден спечели с 20 000 гласа. Властите в Джорджия съобщиха, че са открили 2600 бюлетини, които не са били преброени в изборната нощ. Потенциално представянето на Тръмп в щата може да се подобри с 800 гласа, недостатъчно за да изличи предината на демократа от 14 000 бюлетини. Междувременно заболелите от COVID-19 в Съединените щати вече са близо 11 милиона и 200 хиляди. Починалите над 247 хиляди, обяви университетът Джонс Хопкинс. Франция стана първата европейска държава с над 2 милиона заразени. Турция забранява излизането от домовете през двата почивни дни в края на седмицата между 10 сутринта и 20 часа. Ресторанти и кафенета могат да предлагат само храна за вкъщи. Търговски центрове и супермаркети ще работят до 20 часа. Кината остават затворени до края на годината, както и всички училища, които ще продължат дистанционното обучение. Гръцката полиция използва сила срещу демонстранти, излезли в Атина в нарушение на мерките срещу коронавируса, за да отбележат годишнината от кървавото потушаване на студентските бунтове срещу военната хунта през 1973. За налагане на ограниченията срещу пандемията в центъра на гръцката столица бяха разположени над 5000 полицаи. Събиранията на повече от 4 души в Гърция са забранени до 18 ноември. Нарушителите се наказват с глоба до 5000 евро. Полицията днес при бегне до сълзотворен газ и водни струи. По-рано силите на реда не реагираха при отделна проява на компартията с маски и спазване на социална дистанция. Сутринта гръцкият президент, партии и граждани положиха венци при празната политехника в памет на десетките жертви при смазването на студентския бунт през 70-те.
У нас президентът Румен Радев удостои с почетния знак на държавния глава Даниела Кънева, професор доктор Лилия Райчева и Милен Гетов. Отличията са за техния значим принос в българската журналистика. Знаковите личности имат сериозен принос за развитието на българската национална телевизия. Даниела Кънева прокарва нови пътища в БТА и БНТ с емблематични репортажи, интервюта и филми от горещите точки на света. Професор доктор Лилия Райчева сред най-авторитетните журналисти и преподаватели, автор, режисьор и продуцента на култовото предаване «Минута е много». Милен Гетов пък оставя сериозни следи и като драматург, и като режисьор с над 1000 игрални документални филма, рубрики и репортажи, създател на предаването «Минаха години». Така завършваме. Още новини ще намерите на сайта ни. Спокойна вечер!